Части от имоти Общинска собственост ще бъдат отдадени под найем след конкурс за поставяне на павилиони и заслони на градски транспорт. Това решиха съветниците на Община Добрич днес. Докладната записка представи заместник Мета Иван Колев. В нея е посочено, че наемателите се задължават да поставят павилион с площ 6 квадратни метра и да изградят заслон за спирка по одобрен от Общината модел, като размерът на инвестициите на един заслон да не бъде по-малко от 6250 лева. Максималният срок за поставянето им е 3 месеца от датата на сключване на договора за найем. Определена е и начална тръжна цена от 56,40 лева за всеки общински обект. Срокът за отдаване е 5 години. Вече е поступило искане за наемане на безконфликтни места и то е от Иван Пламенов, Начков, представител на Табак Маркет, акционерно дружество. Посочени са и следните места за отдаване под найем. Едно по булевар Добричка и Попее, четири по булевар Русия и едно по улица Димитър Ковачев. На заседанието стана ясно, че спирките са действащи и са съобразени с новата транспортна схема. Иван Колев обясни, че вече има на места и цените варират от 170 до 350 лева, далеч над началната тръжна. Припомнеме, че фирма Табак Маркет Акционерно дружество е известна с търговското си име Лавка.